Кой си направил с тази вълна? Чепкам. Чепкани. За юргани ли за ко? Юргани. Има още 3 чувада и туци. Ми вчера брал боб, днеска реко ще завали. Той мокър брал, набрал съм малко. Таки малко го сяха. Иначе няма прос. Чете. Ти, що те на малко си дода? Ми на толкова сме пусна. На толкова на малко си додав. Сега газ си дожгато. Ми аз не знам газ си дода базина. Известно. Неизвестно. Взима една булкач. Още рано мама каза да не взимам. Тя и се играе. Така порасна. Олето не щяло да се жени. Пъжеста на 4 неделя по ребро ли ми е панало. Как ще падне ребро? Тик. Дига ми тежко и радно не се. Ще дига? Като ги пред на ластички е зима. И не пил, не нищо. Ох. Като стана, чух да са развидели и за Боба. Тя... Много ли боб имаш тази година? Кой? Ти. Малко сте. Мачо, лозето. Ми нашия няма гнил. Има и гнил ли? Нашия? Има. Тя мама ми каза, че у нас е чистила. Преила го тези диренци като картовите. То Боб не се прави тъй. Но как се прави? Ти взе чушки, дето уреза, ти изгния. Нашия припал, нали има? 2 чувада единия ни е пълен. Можеше има още да се отбираме. Сега има малко навод. Там. Ко да правиш. Краката ми трепират, ръцете ми трепират. Чутко те. Уши ям. Прасието не искам за коля, стибаур, има ли? Всичко има. Изяда от ецки едно парченце и ми наливал водачка, викам, изнасяйте го, да не ми мириш. За ко? Защото водача мирише ми на жаркой. Просто ли ти става, като мириш или ко? Просто ли ти става или ко? Ми нищо да такова. А сега колко години колим, аз не мога да я. Та се довадя ли? Аз съм го видял да минава само по пътя, не съм го видял да довадя у нас. Ми довадя. Тя е наприлисана. Що? Мързалива. Мързалива? Ден час, защото тоя кукълчата просто от те. Защото времето са бунтукали, болима. Вона да ме къпят тук. Тя отиде от Събален, до дет се върне, тя водата изстина. Реква, ти ще ме излечиш. Мирешката тасе. Който? Да се довадяли, кик ма капа. Аз подирате този къпа, пък ти дадеш да кажеш на Ванята, що ти е бяла устата на Естриса? Какво сме? Таблетка трябва. Намокри малко. Такова. Аз подирате с... Сега остава на утре. Денчек ми занесе кувата и кружката с водата. То начина да вали. Тук валя силно? Лекичка. Урожай има ли тази година? Има, и трива има. И трива има. И за спасета има. Скърти направихте ли? Скърти направихте ли? Ти сите ни държат. Ти, Андрей, всички ни. Каже Андрей дожда да го коли и Ването. Ването и Панюк. Ването. И все равно ще даде и на тези, и на тези. Устата ми сене. Аз у нас даваме. Отдели нашите ти ги пусна. Мамо, такова, направи една фотография с бацина. Хубаво е. Нали знаеш как се прави фотография? Да са здрави и мали, и Сашо. Вона да излягват. Че да излягват то. Ти трябва гадя. А че извозито водят,
Че бяга, че с нощи и Мама, ти бяга. трябваш го местиш. Сега. И на една страна. Как на една страна? Дай да видим. На една страна. Викам, вие отивате надолу, дърка да излягат, не мога ние да Сега дръж пак. Да, надяло на пръстите си те излягвали. Сега дръж пак. Казал на кого да дойде. Натисни, ще дръж. Лилята се средили. Среди ми. Виж, уже можеш. Денска была и така. Леля, яла сам. Яла до това. Леля, къде Яла до база. Викам, да ма са регнали с ножа, ко не се трае. Ти до сега не се регнала, сега се рега за някой да правиш. Как се регаш, аз за какво съм си дошъл? Боли много, боли. Нищо не ще примените, как искаш. На кой не боли? На мене не ме болили. Ама днеска Максим, какво ми казва? Ти уж си болно тук идеш. Вече главна ли Чакай е? да се зафирам за деца. Еш за деца идея. Снимай го. Аз като не ми се иде, какво да правя? Кажи. Сестрам, колко Вчера до 11 часа направи на кола. Много, да. Вана да се пука. Буба ли? У нас колко чушка. Аз не искам брамани. Аз си казвам, у мен е един прицъп. Аз кола го правя. Колко, че днеска нема слънце, тя нашата ще да каже и го, остави си Бога и отиди. Пък не искам какали с погода. Свикървате ли? Днеска времето хубаво. Сега нека уже днеска, когато беше да зарано да изпечи, че в понеделя пак съм зарано да изпечи, че може Ти да работиш. ги. Ще път полина и всяка. Галюшно накрият. Читай, работи. Ти ще го направи. Максимила, ми хоче бъде дето пет деца, дето писа. Тя знам. Мама ще да се оправя, ще бъде. Пък като мама няма да се оправя, няма бъде. И дава, който няма кой да го гледа, на него дава пари. Пък сега въобще на всичките ще дава. Не ми трябва тях пари. Аз като се порая, трябва да се изчисти арманки, един билюк работа има и Максим каза, ти уж се купаеш. Що ще ме направим виновата? Уж се купая. Мой да възпива. Звони на мама, какво правиш? Купая в Армани. Армани, а те е трива. Ми то сега властлива и у нас. Той не видя още. Той даде оба Марийка да види, ще прави на магазин. Можеш ли да купаш? Както начина, Игоря да изпрати, такова не съм удила. Отив. Игоря в няма, Игоря в Африка. Да, една сумка казал, че не е племна. Да, виж. Да изтъскри. Идиш ли би? И аз съм казал ми, макар пари не я пръст. Ай, давай Гелюжа, наш биклин. Наш пиклин. Ето. Гагаушки. Ти по-висок си станал. По-висок съм станал. Да. Сразу, като влезе, сразу. Видято си висок. Малък каза, че... Майка ти ла държа. Даже по-висок от майка. Уже стана от мене. Да, по-висок. Наполовина глава по-висок. Си думаш, изядайте ми сърцето, бе. Те ли казваш? Биела. Мъй! Биела. Не се закриш устата, че камерата още варим. Пък всички ти изя по едно парче. Ти видя ли как му корита? Те казваш, мама, а? Да, всички ти излягайте в лора. Пък как нагледаш? Ванита камерчета. Те ли, мамо, те ли нагледаш? Ето можата и въгледако. Нали Нали пораснахте? Байвата си дума на Славика, баба му зарекла, ама Саш, той ти деца ични са чуят, пък моите две се избият. Пък ти въобще у нас не беше и казваш, че са бия. Аз попарнам, че ти се бия. Викам, мяташ на дядо си вас. Урай си, кай да си мислиш. Ти трябва да виеш. А той се да думаше на Максим, че надява си вас мяза. Нали има на кой да мяза? Максим излезе челяк. На майка си. Чиляк. Да. Чуляк. И Игър всичко му иде на ръка, всичко. Дали къща таки направя. Сега чакал моя щал да се дойде. И те отиде да плава. Да. Учи се. Най-хубаво Максим е здравето. Те ли? За какво? О, здравето. Здравето ми, а ти
чисто он ден с къси ръкави вънка на складе. Той ден скън седя там тоже под фиданта и крещя. По-онтен беше станало студен. Саша ма дай ми едно и лечили на когти. Мами, навъргано дия ги тръси. Ай, броси и той спи. Ти каза от вас беше болна като доде у нас. Сега каза, че от нас се разболя. Болна бях. Колко уже си години? Колко години си уже? 80-та улягах. 79. Нямам. 79 изпълнил, 80-то, още 80 нямаш. Нямам 80-та, разменил ги. Размени ги? Да. Как минаха тия 79 години? Бърчо ли? Малей, аз много съм мъчил, много боляя. Страшно. Пък очите си я гледа. И те ще умре, те ще умре. Ко става? Внуци си довадят ли на гости? Кой? Внуците. А? Внуците. Ми трябва да научи от един рождения. Кой довади най-много? Най-довади Алека. Майка ти. Що ти нашата природа закъра, диряй ми земята. Си наглашам и тогава не ма полеш. И сега такой. Друго много стекло има. Кой ти каже какво да има? Всичкото хубаво, всичкото нормално. Да. Лека по лека работя. Работите кога е там сега? Ми работя в една гостиница. Правите? Не правим. Там работите уже. Продава коти. Гости довадят до гостиницата. И що не умееш да се командваш. И не си не гладен, не жеден. Не съм не гладен, не жеден, всичко има. Той че не си усел. Какво да правя в село? Нали си дойда в село? Да. Няма какво се прави в село. Мале, млади ворове, младите дед Дуся. Пий, бей, пий като вол, казва на мене. Кръпя ма боли ми и просто. Каказино изпи 100 грама или половина кило. Пи вода ли си маса отрове, ма? 100 грама или половина кила? Като изпияла 1 кило и даже не угаждала болешки. Ти си научена, пък аз не мога. 1 кило ко? Вино или ракия? Ракия. Постоянното пи. И когато там не иде, то трябва няма ко да иде. Ми няма. Ами че то голяма кукуница, бе. Крамна може да си кажете. Тя женена ли? Женена ли? Тася, бе. Тася ли? Тася вашата, бе. Нашата тася, тя не е нашата. Дуся и тя гледала кака се трябва изгледана. Заспай на вечер на маста. У нас? Игър оли да реже на батата дора дървото и майките. И тя, тикто седя, тя и заспа и усъмнала. Гледала кака си. Тя погледната ли на жена. Тя кака си е такава? Той ga бил. А ти? Айде. А ти лапето им такова.